Здравейте, казвам се Дончо Ангелов и имам над 15 години опит в C++. Ще имам удоволствието да водя курса C++ Fundamentals. Ще започнем курса с преглед на основните типове данни в C++, цикли, условни конструкции, функции, масиви и как да работим с тях. Ще продължим с преглед на стринговете и потоците, какви са начините за въвеждане на текст от клавиатурата, използвайки потоци, и какви са начини за извеждане текст на конзолата, отново чрез потоци. Ще продължим с изучаване на това какво е клас, какво е обект, какви са принципите на обектно-ориентираното програмиране, как добрият програмист прилага тези принципи в практиката си и кое е най-важното на нас да знаем на това ниво, за да създаваме добър обектно-ориентиран код. Ще продължим с разглеждане на стандартната библиотека STL и по-специфично на контейнерите за данни, представени в нея. Ще започнем с линейните контейнери Vector и List, за какво се използват те от програмистите, когато пишат код. Ще продължим с асоциативните контейнери Map и Set, каква е разликата им с линейните контейнери и с какво те ще ни помогнат да пишем по-ефективни приложения. След това ще разгледаме и асоциативните Queue и Stack, отново каква е разликата с горните два типа и за какво да ги използваме. Разбира се, ще обърне внимание и по-детално на класа String. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за хора с базов опит в програмирането. Всички знания ще упражняваме с много примери и практически задачи, които курсистите ще решават. Ако искате да придобиете основни знания за езика C++, очаквам ви на курса C++ Fundamentals.